Аз ако трябва да съм честен, ако бях в това племе, щях се чуда кой ще ме дразни повече, Раду или Силвия, и ако направо тази коалиция е погинала. И ако видим Радулова на следващия съвет, изобщо няма да се очуда. На тях толкова вече не им пука какво се случва, че си правят каквото си поискат. Ти си тия неща, бе, човек, до кога ще го има това нещо? Мъжете ще играят с 20 кг жилет. Вече са изравнени силите на мъже. Мириана просто в момента си вкарва брутален автогол. Обаче и се запазиха грошовете, нали така? Ей, те я вкараха. Верно, не, тя си 100 гроша. Да. Аз според мен Виктория да не вярва на Радулова, се Радулова сама си го направи. Тя ти не дава увереност, че мога да играеш добре с нея. Почваме пореден епизод, пореден каст, пореден обзор на феноменално интересните игри, които минаха. Са някакво сложим, наистина доста по-скучна беше тази седмица, но имаше много интересни неща. Затова сме само двамата, за да може да изкоментираме максимално обстойно, а следващия път и с гост. Чекал, че добре дошъл. Добре, заварил Жорка, тук съм и аз да си кажа. И на мен не ми беше чак толкова интересна седмицата. Надявам се следващата седмица или сега вече нещо да се случи, ама ние затова сме тук, за да го направим по-интересно. Айде, точно така. И да направим топ анализ. Но преди това... Преди това да покажем на нашите зрители, че не само в резиденцията има Борнвиндър. Не знам дали си видял... Там ти е камерата, си я гледа там. Нищо, добре. Но преди това да напомним на нашите зрители, чекал, че не знам дали си видял, но тази година в резиденцията се пръскат от продуктово позициониране на всички продукти. Та ние сме се постарали при нас да имаме същия уют от Борнвиндър щанда ни едно към едно. Направо следващия път снима от резиденцията. И ние да сме пълни с протеинови продукти, без добавена захар, бисквити за спортисти от до пълен асортимент. Пройте, няма съжалявате, ние сме се доверили. Направете го и вие. Между другото, забелязал ли си как в игрите се правят някакви мега тъпи реклами? А виж нашата колко е хубава. Та така, кое ще преминем? Най-интересното? Най-интересното може би е за зелените, какво се случват някакви врътки при тях, че Пелипенко отиде при тях, че Кралев прати Пелипенко при тях, че Раду тя... се кара, Силвия се кара. Раду, да. Знаеш, кое е много лошо? Че най-интересното, дори най-интересното станало, е едно от най-скучните неща. Много ще ми е интересно да видим някакви рейтинги, ако мога да намерим да покажем нашата аудитория зрители. Или, ако някой от зрителите знае, следи рейтингите на острова и на игрите, нека да пише, ако чува информация, ако не, ние ще се постараме да намерим това нещо. Да, аз съм, имам някаква информация, която не е много достоверна, за момента е сухове, не знам колко е вярно, но чувам, че острова малко почва да задминава с 1-2% повече игрите. Острова задминава игрите даже? Да, ма пак ти казвам, не знам колко е вярно. Просто сухи е така, някой ми го е казал и не знам колко е истина, но да кажем, че острова примерно се е дигнал на 32-3%. Това е супер много. А игрите са паднали на 29-30, което е зле положение това тук дали, на игрите. Това дали предвещава All Stars? Да, точно това си мисля. Колкото по-бързо падне рейтинга, толкова по-бързо All Stars. А така, дай Боже, по-скоро. Само ще така пожелаваме лош успех на игрите, да, но нека да има All Stars и всички да е с рейтинги, най-добре. А преди да почнем, тук, дали? Най-протеиновата пица! Пица Pro! Изключително брутална, изключително вкусна. Доверили сме се ние наистина всеки път, просто когато имаме възможност и ни си яде пица, хафаме от Pizza Pro. Наблизо е Студентски град е при нас, но има поръчки, тейкъвей, главо. Напомняме за вкуса, че не се прави абсолютно никакъв компромис. Пицата е много по-вкусна, дори от нездравословната, както и има много по-малко калории. Обикновената пица има около 1000 калории, тази е 600 калории. Оставяме линк долу в описанието да си поръчате. Ние много хубаво си говорим за пици. Протеинови барове, знакове, обаче зелените са на ръката, нямат никаква храна, изнамощели са. Може би това ги провокира да стават и толкова по... Айде, интересни скандали, не, скандалите пак са им скучни, но гледам, че почват да се изкарат лека по лека един с друг, дори Виктория и Радулова се карат, които уж са някаква малка псевдокоалиция. Да, според мен по-скоро не е от локацията им, защото те започнаха Виктория и Радулова още от миналата седмица, когато бяха на резиденцията. После като правиха избор за капитан също, от тогава продължиха нещата. И сега скандалите даже не мога да разбера на каква основа са, ама това е тъпото, че толкова е, не се случва почти нищо, че се излъчват и това трябва да е нещо интересно. А то реално... Чурат се откъде да направят някакъв контент за скандалите. Странното е, че излъчват епизода, трябва да е час и половина, два. Те го излъчват поне 3 часа и го разточват с супер плоски скандали и с супер дълги битки. Не знам какви са договорките там, колко време да го излъчат, но наистина се измучат вече от пръстите какво да излъчат. Реално скандала идва от там, че избора на капитан, че Силвия се избра себе си. Аз я разбирам до някъде, даже не до някъде, тя си държи на нейната си коалиция. Но ти би ли гласувал за себе си, що не? Аз бих, ама тя дори нямаше никакви хора зад гърба си, смисъл тя... Тя държи нейната коалиция, но от друга страна може да го даде на Виктория.
и другата седмица пак да си вземе капитанството. Аз това не разбрах. Защо не избра примерно да е някой друг? Защото може би не вярва достатъчно на Виктория, защото Виктория е и аз мъжете, и аз с жените. Ами то, според мен, Виктория да не вярва на Радулова, сама си го е. Смисъл, Радулова сама си го е направила. Тя Радулова сама по себе си не дава увереност, че може да играеш добре с нея. Плюс, че явно искаше да се пробва капитан. Може би това е единствената възможност да бъде получи. Значи едва ли ще се докосне пак до него и да пробва да изклинчи някой друг грош в джоба. Ама Виктория по принцип наистина е хлъзгава. Тя даже имаше няколко момента, в които дават как Виктория се опитва да говори с Каролис. То по-точно той я дръпна, той да говори с нея. Обещаха си някакви неща, което беше интересно, че и той е хлъзгав, защото той уж си е много близък с Раду, а в същото време говори на Виктория, ами той малко зле да ме дразни, искаш ли да играем заедно. Каролис казва да играят Караолис, Каоян, Анджи и Виктория. Е, такова му беше предложението. Ма тя Виктория хем беше съгласна, хем не и си го оставиха, е така, за в бъдеще това, евентуално. Да, това, защото това е доста трудна схема да се изпълни, но и правилна, може би, ако не бяха бързали, от началото така щяха да се развият нещата, защото това си една естествена коалиция, по-младите, които се разбират. Аз, ако трябва да съм честен, ако бях в това племе, щях се чуда кой по-напред, кой ще ме дразни повече, Раду или Силвия, и двамата зверски много помпат, зверските натегачи, обясняват се на синхрони, правят се на псевдолидери, отвратително. Та, разбирам ги защо искат да са заедно, той Каролис не случайно казва Раду, почва да ме дразни, то някой път наистина прекалява. Не мога да разбера кой с кого е. Защото в единия момент казва, че иска да играе примерно с другите, в другия момент дават как тримата мъже, Раду, Каоян и Караолис, искат да играят с Вики. Еми да, те са си твърда коалиция, си е мъжката, но определено се получават под коалиция и бавиране, защото завърта се играта, натискат се помежду си, има си съвети, коалиции. Единственият, който може да кривне според мен от жените, наистина това е Виктория. Другите момичета, те си им личи, че искат да играят женска коалиция. Пелипенко, която е нова при тях, дори когато Миряна си тръгваше, тя каза играй с жените. Не, Миряна точно така е каза, играй с мъжете. Да, да. Обаче да. Пелипенко е твърдо заявил, ели така, се вижда, че играе с жените, така че това няма как да се случи и тя си показа какво прави. Как виждаш двете основни лагери? В смисъл, за момента жени на мъже ли ти се струват? Да, ама не мога да разбера Виктория към кого ще бъде. Много интересно ще бъде това, когато дойде време за съвет. Ти за кой мислиш? Да, Виктория по принцип си е с жените, но хода на Радулова си беше изключително малумен и нормално да те отблъсне. Ти какво довериш имаш на Радулова, ако тя буквално избира себе си за капитан и не ти дава капитанското смисъл. Виктория също иска да е капитан малко или много. Тук между другото Пелипенко, на коя не везните тази женска коалиция да стане изключително тежка, защото не са толкова силни жените сами по себе си, мъжете ми се струха по-доминиращи, но Пелипенко взима явната роля и това промени нещата, това променя дойде реално от Кралев се намеси. Това мисля, че беше много добър ход на Кралев, защото той го направи с няколко цели. Гледай какво става. Изпраща Пелипенко там, която изпраща Миряна, която пак после се връща всъщност и играе при жълтите и играе с Кралев. Това му е гати, топа се случи май на случайност. На случайност се случиха половината от нещата. Първо, нали така ще го структурираме едно по едно. Първо Кралев маха Пелипенко, която от отсрещната коалиция. Да. Отделно казва, че тя най-вероятно ще изпрати Миряна, а Миряна ще се върне с грошове. Отделно и направи така още по-групирани скандали в зелените. Смисъл, не че групирани скандали, ми изявена женска коалиция. Да, то, който беше пратил спорен, щеше да стане едната, щеше да се засили повече, но да. Да. Виж, Миряна обаче и се запазиха грошовете, нали така? Ей, те я вкараха. Верно, не, тя си 100 гроша. Да, а те трябваше което место си ги използват тя на съвет. Тя дали ще 100% тя ще спаси така или иначе, като дойде време на съвета, 100 гроша щяха да дадат да се върне. Но другото, което също е голям плюс за Кралев, е, че Димитър също, Пелипенко премахна Димитър. Зелените имаха право да решават кой да махнат от жълтите. И те се довериха просто на Пелипенко и те я питаха, нали? Точно заради това Раду тропаше Пелипенко после на синхрон, защото те питаха кого да махнат и тя каза, той може би им е най-силният играч, решава пъзели и така нататък. И тогава ми направи впечатление, че Раду нищо не каза, съгласи се, изпратиха Димитър, а после вече на синхрон я направи на 200 стотинки. Тук пак да вметнем на кой ти прилича. Типичният Алекса от всякъде човек, от всякъде Алекса. И примерно и днеска в днешния епизод пак ми напомня на него още в началото, като даваха кадри как му липсва семейството, някакви рапанчета и такива неща. Типичният Алекса, той си прави такива неща за ефирно време. Точно ефирно време, обаче аз се замислих сега и аз сигурно да бях продуцент, може би щях да го излъча това нещо. В смисъл, то пак е някакъв контент, още повече когато тропаше Пелипенко. Сега,
Тъпо е, ма умно е да си правиш имиджа на гърба на някой друг, сега, но ти си най-великия. Вижте го, той къв е, аз не правя така. Но той се възползва много добре от това нещо и продукцията, като го има, що да не го излъчи, да стане скандал, нека става скандал. Това беше най-малко коментирано във Фейсбук. Ми на мен не ми беше кой знае колко интересно това нещо, ама те наистина вече се чудят и няма какво да излъчат. Явно тази седмица нищо не се случва. Мнението ми е, че имат доста добър подбор на играчи, които са много добре физически подготвени, обаче не са чак толкова интересни личности, заради това нищо не се случва. Те от някоя страна ги е страх да се случи нещо, защото 6 години на екран в игрите ние гледаме как ги попиляват. Никой не смее в момента да предприеме никакво действие и знаят, че примерно ако вземеш храна, ще те изсипат, всички ще мразат в ефир. Ако предадеш племето, пак ще те изкъртат. Ако какво ли не, нали, примерица хиляди, никой не смее да предприеме нещо заради тежкия хейт и изкуствения морал, който се налага от продукцията. То това за момента се получават и основните коалиции или така лагери, Раду и Радулова. Силвия Радулова. Обаче имаше един момент, в който Радулова, заедно с Пелипенко сега в този епизод нещо се видя, че има някакво пропукване между тях. Защото Радулова сега ми прави впечатление, че откакто е там на плажа, или не знам дали откакто е на плажа, може би от края на предната седмица, нещо настроенията й се менят постоянно. Имаше момент, в който издаде, че Пелипенко я казала, че някакви хора не я харесват, което пак може да е някакво пропукване и не мога да кажа колко ще бъде здрава тази женска коалиция, въпреки че ми изглежда, че ще е здрава. Тя вече е разбита по принцип. Мен не ми изглежда, че е здрава, защото още от самото капитанство на Радулова толкова я натиснаха психически. Това е от козовете тук на игрите и на играчите. Като си капитан, ти трябва да си най-гордия и като не си такъв, те спукват. В момента Радулова не беше такава и всичко е по нейн гръб, що не е добър капитан. Избрала се сама за капитан, не е станал капитан, предала е Виктория, говорила е нещо за Пелипенко. Направо тази коалиция е погинала и ако видим Радулова на следващия съвет, изобщо няма се очуда. Абе, тя Радулова беше казала, това е нещо ново за мене. Когато някой е капитан, да трябва да взима всички решения и да говори най-много, да бъде едва ли не лидер. Това е абсолютен факт, че е излишно. В смисъл, като има лидер, за какво някой друг не си бъде лидер, но пък 50 на 50 ситуацията. Все пак капитана трябва да има лидерски качества, но това означава, че когато ти си капитан, трябва ти да си изцяло лидер. Еми да, ама поне малко да се опиташ. Според да, мен, така е. До някъде това е идеята на капитанството, да водиш племето, не само за гласовете и за тази битка, която е във вторник. Това е една от провокациите от жокерите на игрите, да те натропат. Ето виж, Радулова нищо и нямаше, докато не взе капитанство. И са има, айде ти не си лидер, ти не водиш племето, не ставаш за нищо. Ма тя явно по принцип не е лидер. Не, тя да, си е лидер, точно така. Но си е лидер там около жените. И тук идва нали темата, че тогава да не се бута за капитанството. Да, да, правилно е, наистина няма работа за капитан. Така че нека явно следващия път няма да е. Тя ще си поеме последствията и ще го сменят сякаш. Да, ма кой ще изберат следващия път? Еми, то е толкова за ситуация, че Каролес нека да бе. Каролеска там си води племето на пръв. Ти за него? Не, няма да го изберат. Те не случайно момичетата взеха капитанството, за да не го пускат. Ще си го въртат, няма и да ги ясна. Мисля, да, че да. Ще го пуснат. Следващия път. Вики, даже... Вики е следващия път, 100%, да. Не. Защото Вики има лека въртка с мъжете и те ще гласуват за нея. Радулова би я подкрепила и аз мисля, че Вики е следващия капитан. До някъде има логика, обаче може и да е Анджела. Защото тя е най-близката на Силвия и най-много ще се довери на нея. Ама те трябва другите да се доверят, не Силвия да се довери. Силвия, какво като ти се довери? Има от 6 човека. Ти нали знаеш, Силвия има като лидера на жените. Да, ми да. Вече не е изпусна юздите с цяка. Не, още си ги държи според мен. Добре, какво ще кажеш, понеже много се изчерпва тази тема и наистина те са супер скучни и ми звучат някакви скандали за миди. Радуйвика, искаш ли раци? Не, не искам раци, яш си ги ти. Супер сух материал. Отиваме към жълтите, Пелипенко, хода на Миряна. Миряна, защо е там? Кралев, какво направи? Да почна първо с това, което ми прави ново впечатление. Миряна имаше възможността да е като Мартин, да влезе при жълтите, да вземе юздите и да си направи коалиция около него. Тя Миряна, Ладко, какво стана? Тя се хвана за Кралев, направо последния кораб. Никой друг не я дръпна, човек. Тя нямаше друга опция. А пък и те, виж колко са хлъзгави Мартин и Добрин, човек. Тя дори да е имала някакъв разговор с тях. Той им личи колко са хлъзгави, въпреки че личи си колко добре излъгаха Димитър там, че ще са с него, че той ще бъде капитан и в последния момент той разбра какво се случва. В последния момент си биха гъвжиците. Да, той го разбра горкия чак на арената. Не, не на арената. Е, още на гласуването му да, стана. На гласуването. Тъп. Добре, мислиш ли, че Кралев, реално Кралев по същия начин подходи към Миряна? Смисъл, Кралев отново я прихвана, мазнеше и се, прожи се да умотае. И Миряна цено просто се довери повече на Кралев, че реши да е с него. Да, и другото, което си мисля е, че ако бяха от самото начало заедно,
Кралев надали щеше да играе с Миряна. Той щеше да си намери други хора. Имам чувство, че сега просто няма други опции. Е, той наистина няма той други така, опции. Нали? Даже, точно така, даже както си говориха с Благо веднъж, са седнали двамата ни стои и вика Кралев. Да, взимаме Крамарска, като не ни трябва, после ще я разкараме. Неговата стратегия е такава, това е супер слаба стратегия. Миряна просто в момента си вкарва брутален автогол. Тя се закопа с Кралев, няма много какво да направи. Те двамата са учебници в момента. Да, ама има какво да стане според мен. Тия момчета хлъзгавите може да си я придърпат, е така колкото да... Да я изгаврят и нея, да изгонят не, Кралев и после Мар, да отиде Марта Мирян. И Добри няма да я изгаврят и нея, те не да, са толкова тегави. Няма, те виж, че... Е, какво, Митко беше ли изгаврен според теб? Беше яко изгаврен, той Митко си мислеше, че е с тях. И в следващия момент, както си мисли, че той ще бъде капитан, Риас, изведнъж Мартин. И толкова добре го изиграха, там имаше разговор между Добрин и Мартин, те двамата си говорят. И се наговориха Мартин да гласува само единствено той за Димитър, защото си му е дал дума едва ли не и да не си личи, че го предава, а пък всички останали ще гласуват за Мартин. Ма си пролича. По принцип, добра стратегия от страна на Марто и си личи как Мартин и Добрин са тези, които най-най-много мислят в играта и в племето. В племето, нали? Виждам го като Добрин сякаш. Добрин ми прави впечатление, че е мега стратег. Да, има добри стратегии, има добри стратегии, прав си. Ръководят, нали, нещата. Митко го забеляза това нещо под свършен факт, смисъл. Той без това вече не е част от племето, какво ги интересува? Те добре са се насочили между другото, обаче във всеки един момент гледат да изиграят някой. Ема да. Не, аз не мисля, че го гледат под формата на изигране, гледат да си изиграят техните карти, но очевидно има жертви. Ако трябва съм честен, до момента наистина не виждах, че предсакват някой. Все още така леко го поглеждам. А Крамарска? Е, Крамарска просто я държат с тях. Те си обещаха, че си пазат, че ще си я пазат, нали така. Тя горката колко е лабилна и аз такова нещо не съм виждал. Всъщност, виждали ли сме нещо такова в сезоните до сега? Ами винаги някой... има някой, който плаче и реве постоянно и не знае какво да, случва. Да, бе, ма чак на арената е така, просто защото той е казал, че е предател, ама той не е първия, който го казва. То това е с проблем, това е натисна, че в такъв момент едно е да те, нали тук вече влиза този изкуствения морал в Игри на волята. Едно е да те натисне някой. Друго е да се повтори и да знаеш, че този път ще те натиснат всички и вече тотално така ще излезнеш. И тя според мен на арената си е казала, аз вече ще съм предател и я избива на рефи сълзи. Той първо Кралев е натисна, сега Димитър е натисна, Пелипенко също е обвиняват и тя, че е предател и то започва да им се набива това мнение и те почват да се чуят, абе аз дали наистина не съм предател. И тя като е добър човек и се разрева там. Имаше лошо ми е, само влизам във Фейсбук и гледам Алира за лошо ми е навсякъде по страниците. А Кралев също как се опита да говори с Калян, обаче Калян не му обърна много внимание. Мен ми се стори, че Калян му обърна внимание. В смисъл, това всяка ти знаеш между племената, всяка една информация е важна, като чуеш външен фактор. Помага за това нещо. Кралев според тебе, що го направи? Освен да се сближи. По някакъв начин, защото вижда, че в този сезон изобщо никакво значение няма кой си, каква стратегия имаш и в кое племе си. Във всеки един момент продукцията може да си реши да те прати в онова племе, на блатото, да реши от някой друг да те прати и гледа да си направи сигурност от сега да се има с зелените. Няма какво толкова да се случи. От нищото ти да им почва да му помпа на Калуян. За Пелипенко. Може да. И просто да иска да я връща на Пелипенко също. Тук всеки тропа другия, то не е Раду, не е Кралев, помежду си, всеки си знае неговото. Кое племе ти е най-интересно да гледаш? Днеска гледах, Фифо си беше качил едно стори аз с гласуване. И аз гласувах. Ти за кое? За здръзки ти. Аз гласувах за жълтите. Ми, със сигурност не са зелени. Отвратителни са ми. И червените не ги изучат, не правят стратегии. Може би, да, дръзки или жълти. Жълтите заради скандалите са ми най-интересни, дръзките, защото са най-готини хора. Е. Ама смяхме се на Кралев, на скандалите с Митко се смех как се заяждаха по най-простия начин. Харесвам. Да. Смех се. Искам то виж сега миналата седмица колко гармежно беше да. И Фейсбук гармеше навсякъде за Кралев. Сега като нищо не се случва, виж колко е тъпо. Кралев им направи седмицата миналия път. Да, наистина. И... Са няма кой да я направи тази седмица. Особено жълтите доста се поизчерпват. Сините, какво мога да направят? Там какво се случва при тях? То си е Мики си е капитан, дойде си, деси чисто нова, всичко топ. Нищо не се случва. Случи се, бе. Маги, ма тя вече може би няма избор. Маги нямаше с кого да играе вече и отиде с изявената явна коалиция. Те вече станаха пет да. На двама, бих казал. От което е малко тегаво вече. Е, не е тегаво, защото винаги има двама бушона, какво? Е, да, ама примерно сега да кажем, номинират Светлин и Наталия и един от двамата, да кажем, се връщат. Окей, остава Наталия. Пак бой по Наталия.
Да, ще се самоизядат, но айде, 4 да сте оптималната коалиция. Е, кой ще номинират петицата после? Еми, който увисне. Як, еми, според тебе... Аз не знам мъжете дали ще искат да се жертват, е така да кажат, аз ще отида, защото това е глупаво в Игри на волята. Еми, глупаво е, може така да стане, защото тъпо ще да стрелят по маги. Деси няма да е, защото е много добра и мисля, че се уредила с тях. Деси май е някакъв топ пазелист човек. Вече да. Две битки, два пазела и тя гърми. Ма тя е много подготвена също. Ние знаем, сме виждали преди, явно е отделила време и на пазелите. Тя ще има от силните звена, обаче ми прави впечатление. Виж, даже има няколко пъти дават синхрон, как Микяй, нали, си спечели дори не 50 гроша, а 100 гроша и отиде и каза само на мъжете, което означава, че те си тримата и 100%. И ме навежда мисълта, че може би маги или деси ще увиснат. Някакви такива, да? Еми деси, съжаляваме, но така и така. Ама си мисля, че Микяй няма да позволи примерно да, маги. Да. Те някак си имат някаква така много... Да, бе, спортна борческа връзка помежду си. Да, да. Той Ясмин го каза. На подкаст не си Ясмин, може да отидете да гледате. Ако имате време, да отидете да гледате, много интересен подкаст. За Венци не сме говорили, бе. Той влезе, беше много интересно, че Кралев също се опита пак да направи всичко възможно, ама ние трябва да го оценяваме това нещо. Ами то е интересно, бе, не е лошо. Не е лошо, но то когато не е сполучливо, изглежда направо скучно и слабо и неуспешно. Може и да стане сполучливо сега с Венци. Те отидоха двамата с Венци. Направо, Венци пасивно го отряза, а на синхрон направо си каза, други неща са ми важни. Ми, не съм съгласен. Той ще се опита, ще пробва да види какво ще стане и той си е наистина такъв играч, който ще гледа на арената какво се случва. Да. И виждаш, че Миряна също се оказа за момента, даже я похвалиха на арената, топ пазелиста на сезона. Венци няма да тръгне срещу нея. Пазели. Да, Венци няма да тръгне срещу нея, защото тя се е представила добре. Кралев също е един от добрите играчи. Проблем е, че Малвина... Малвина със сигурност няма да избере Кралев. И реално Добрин, Мартини и Крамарска са заедно и Малвина ще отиде при тях, защото няма да е срещу Кралев. И Кралев пак увиза, така че много хубави опити, много добри опити, харесва ми изключително много, въпреки че според не ги прави как трябва. Смисъл, ти виждаш, добро утро, Венци, здрасти. Венци винаги му мазни му се такъв. Това Венци го вижда, смисъл, Венци не е малумен според мен. Събуждате на стопанството и всеки казва добро утро, добро утро и само Кралев добро утро, Венци. Някоя последна възможност, хвърля всичко. Хвърля всичко. Не е лоша коалиция, бе. Що си мисли, че няма да успее? Те са тройка, другите са четворка и винаги ще има по един от двете коалиции. Ако Венци, нали, съгласи. И капитана на клане. Везните, но да, винаги ще има по една от страните. Направите впечатление как Венци вече не е толкова на ти с Мартин. Не си говоря толкова. Смисля, че не си говорят, но така вика, той Марто ни предаде. Първо се чувстваха отвътре, обичаха се такова сега. Според мен, обичаха се отвътре. Според мен няма такова нещо, няма толкова напрежение и му го е простил. Просто на арената, нали знаеш, Ралица като пита и тя иска да го превърне в драма и той няма какво да каже. Той може нещо... да си го кажеш, аз в момента ако влезна пак, така ще си говоря какво ти дойде, но че просто... И няма да те излъчат, много добре знаем. Не зависи, то ще е така с чувство, с емоция. Ще вкараш малко хиперактивност, да, ентусиазъм и ще искат да те излъчат. Марто ми направи впечатление, Мартин какъв синхрон даде. Венци, как тук си... Не, Венци. Някой го опрек... Да, точно така, Венци. Вика, Венци, как си позволи тук на арената пред всички да ме унижи? То, мисля, дали ще е на арената, дали ще е на племето, дали ще е някъде, те едно излизат на арената и та арена е Колизеума в Рим, видиш ли, пред публиката. То през цялото време, където ти да окаже, една и същна стойност ще има. Обаче тази арена много паметна, много заветна. Чакаме съвета на червените, кога ще се случи. Червените? А, да. На червените чакаме съвета, защото... Ти видя ли тия странни правила? Изобщо разбра ли ги какво се случва? Разбрах 2 от 4 или 2 от 5. Даже съм сигурен, че масово хората не са разбрали. Ако ти си разбрал, ще е много хубаво да обясниш тук. Всичко се фокусира върху това Благо и Митко да останат максимално много на това чистилище, на това блато, за да може да правят шоу, да правят контент. Нарекоха ги нови, че имат имунитет. Може би там и да промените в правилата, защото те са нови, имат имунитет и то реално не остава никой да отпада. Защото ако те наистина са последни, няма кой да отпадне. И просто решиха, че поне ако са първи, да им дадат... Ама, е, това не да не влизат. Защо не им дадоха да влезнат? Да, защото... миналата седмица Кралев си беше и той като тях си влезна. Да, ама нали, те влизат по малко по-особени причини. Те влизат по нови правила, но от тия нови правила водят до нови правила, което е много тъпо. Това толкова много си личи, колко е продукционна намеса, е така изведнъж. Първото, което е, защо Благо губи битка елиминационна и не си отива, ми отива на блатото. Това за втори път в историята се случва. Кога е бил другия път? С Марто Елвиса.
Е, него ли го спасиха по същия начин? Еми, доста е по-късно. Да, да. Много е по-късно. Добре, на тях толкова вече не им пука какво се случва, че си правят каквото си поискат. Рано колкото се мъчи, и мен ми е трудно да ги обясна тия правила, какво се случи на това блато, защото те просто те си окажат в прав текст. Има и нови правила, има и още правила и си обясняват, си говорят си каквото си искат. То никой не ги слуша, никой няма и да ги запомни. Аз това, което запомних е, че ако спечели някой от новите, няма да влиза. Да. Ако загуби някой от новите, пак няма да получава два номинационни гласа, което и стана. Реално да, благо ги спаси всички да не получат два гласа. И то какво става в момента, единствените на съвет стани Анита. Да. Според тея, кой ще? Тя Анита си го каза. Аз ще пробвам, за да не може Стан да е силен, да не ги бие на битка, той да отпадне. Има шанс. Труден въпрос, да. Ако си държат пак старата коалиция, която е там мъжете, ще се тръгне Анита. Ама ако Анита успее да говори с Митко, който Митко ми се струва, че има къл в главата, веднага ще усети това нещо, че Стан би му бил по-труден опонент. Естествено, и Благо също би трябва да усети. А много яки синхрони дава Борисенко, човек. На мен ми е един от любимците. Ужас. Толкова много. Що ужас е? Не, смисъл, не са ми. Не са ни. Според са трябва, те са го вкарали с цел да бъде доста по-интересен, с едно, нали, такъв точно. Да, бе, готин образ, чужденец с як акцент, не са ми забавни на мен. Е, забавни са, ма и ти има предвид, че този човек вече е там от 3 седмици. Той, колкото, той се измъчва, няма настроение. Мъкай, и пак, мъкай, и пак виж яки неща говори. Вика, ние сме си тук хотели, приветстваме си хората, изпращаме си ги. Е, такива. И други яки синхрони, които ми правят впечатление. На Павката имаше един много як. Там на арената, когато стигнаха трите племена заедно, всички редят пъзела. Каза, арената се превърна в църква. Оглеждам се, всички се молят. Е, такива синхрони много ме кефа. Павката е силен и знае не си на какво да каже. Кои са разказвачите от племената? Павката е със сигурност на сините, аз бих казал. Радо е на зелените. Радо е на зелените. Радо е от време на време. Да. И останах жълти. Да, жълтите е Кралев. Митко. Не, Митко. Митко. Да, също. Кралев и Митко. Винаги основните лидери на двете опозиции. Да. Според теб, ако Павката беше изгубил битката с Благо, дали ще го пратят него на блатото? Това е добър въпрос. Аз мисля, че да също. И според мен, да. Павката е ценен играч, който продукцията ще иска да си го запази. Да, то вече толкова си личат тия, то вече не е табу тема да се говори за продукцията, че се намесва, в смисъл. То е толкова очевидно. Да, толкова е ясно, че всеки ще го каже. Интересна им беше битката, която ти също си е играл, даже ти Майя можеш, тази мия перфектно. То това е елемента, да си го има в нас още от Каз, първо го бях направил, после го дадох на Кавата. Я кажи за Благо. И на Благо му го дарох, обаче Благо не го направи. Що? Ми не знам, нямаше време, аз бях в къщата вече и му го бях така оставил, ако намери време да го прави. Обаче... И гледай, отпада баш на него, че. Аз като гледах направо толкова, смисъл не за него, ми за двамата ме беше я, защото те толкова време се мъчат, стигат догоре по едно време и топчето пада, човек, точно на горе. Тогава ти трябва най-много концентрация да стигнеш наистина това топче да го вкараш. Той беше първия, който стигна там по-нагоре и на трасето водеше повече. Mm-hmm. Можеше той да спечели, ама просто тази змия му изяде. Важен главата. Елемент е, тук идва вече подготовката за игрите, дето всички правят пъзели и не знам си какво, за да се подготвят за такива неща. За мен Павката ще даде повече на предаването, съдържание. Колкото Благо, да. Чисто като да, може, но Благо има много потенциал, защото знам колко е тегъв характер, те груп, отстоява се позицията. Да, скандали ще прави, той сега може и на острова да продължи, след като са ги пратили там двамата с Димитър. Друго, което искам да подхвана като тема, което супер много ме дразни, предишната битка преди Благо и Павката, която беше битката за спасение с Павката, Благо, Наталия и Митко. Какви си тия неща, бе, човек? До кога ще го има това нещо? Мъжете ще играят с 20 кг жилетка и това се равнява вече... Вече са изравнени силите на мъже. Ти на това мнение ли си? Ами не съм на... Не, по принцип съм съгласен, че трябва да... Не са равно... Мъжете, жените не са равностойни, но ако ще има едно място, една награда и всички се борят за едно и също нещо, трябва правилата са еднакви. Да, или по някакъв друг начин, не знам, нещо друго да измислят, ама квистия не стия, че приема мъжете са по-тежки, ми им се добавят и още килограми. Защото са и по-силни. Не бе, аз съм това, абсурдно е. Да, Наталия, между Наталия и Павката, аз имам чувство, че Наталия е по-тежка. Е, да, ама Павката може би по-атлетичен, не знам. Еми, да, ма виж, че на него му се отрази повече това с килограмите. Това е много гадно на Павката, му си по 20 кг отгоре. Той беше последен, да. Той колко килограма е Павката? Сигурно Да знам. 60-70 кг сега след плажа. Е, той е по-висок. Високия, ама там на плажа, виж колко се е съхнали всички. А той Гешев колко е слаб, видял тук. Мале. Е, за първ път виждам човек да, наистина с този лав винаги съм го мразал, корема ми залепна за гръбнака. При него е вярно, наистина. Да. Направо не мога повярвам колко е свалил.
Гадно е на блатото, наистина. При червените още, какво друго, това ми прави впечатление, че никаква стратегия не влагат. Единственото, при миналия път, поредната глупост на съвета, изгонват си, как беше, генералщата, доктор Петкова. Еми, тя като, то по принцип тя сама си е виновна, тя като не е пробвала да си направи стратегия да запази жените като Виолета. Тя и Виолета беше на блатото на Мострофа на Челника и направи топ стратегия, излезна... С битка ли излезна? Как излезна? Да, последна там с това. Да. С Дунев. Да, точно така. Не с Дунев. С Дунева, Нико, да, с Дунева. Та, генерал ще не успя да направи такова нещо, така че... Изобщо не покрива образа на Виолета. Ама и изобщо... На колко? На 20%. То даже вече не се и помни коя 20-30, е. Да, няма да я запомнят наистина. Аз даже сега ти кажа генерал ще ти е така, ма гледаш, ще си чуеш коя беше та. Доктор Петкова. Да. Слабо при червените, за съжаление. Добре, червените играха битката, на която Венци спечели. Тая битка беше супер тъпа от... С гредата. Това си го спомням с Мани, по принцип. Мани, Фифо и Генчо го играха да. Това нещо. Дори няма какво да се каже за тази битка, има при капитанската битка. Най-вероятно не случайно е дадена, може би Анита при червените можеше да бие, но аз мисля, че статичността на Венци и на Борисенко от опита физически, който имат, няма кой да ги бие. Венци се оказва като някакъв мега лидер човек. В предните битки също беше първи, така че сега очаквам вече като е в племената и като се нахрани и да се представя много добре и да стане един от фаворитите. Има качество и аз наистина личи си просто, че може да един от... може да бъде от фаворитите. В смисъл наистина има качество много. Заслужава си място абсолютно. Кои са фаворитите според тебе? От Добрин, сега отлезете. Добрин, Светлин, Гешев, Марто, Венци. Кой спускам? Венци, не знам, Марто все още не, за сега не ми прави толкова голямо впечатление. Тебе да, не е топ фаворита. Той беше само една битка направи. Всичко, да, всичко му е над, влезна и първи от блатото. Да, това беше. Всичко му е над средното ниво, в смисъл всичко му е много над средното ниво, всяко едно качество просто покрине. Така комплексен, няма прямо Добрин ще го бие на нещо, Светлин ще го бие на друго, Гешев ще го бие на груба сила. Миряна му ще го бие на пъзди, но той веднага под всеки си нарежда се едно след тях. Разбрахте. Еми, де знам, изпускаш Микяй. А, Мики, да, абсолютно го изпуснах. Както не и Калоян, може би, до някъде. Калоян, да, влиза, има много добре физически, но според му куцат повече неща. Прав си, Мики, абсолютно го изпуснах. Мики влиза почти даже Микяй направо. Даже Микяй ми е един от топ фаворитите. Оглавява, много оглавява, може да. Може би Геша и Микяй, поне са ми на мене. Притесняваме, че... не притесняваме. Мики, чисто като за фаворитите, имам чувство, че ако се е някаква груба, тежка, силова битка, и им дадат вериги да носят Гешев 6 с много преимущество пред Мики. А това е тежкия минус. Това е много тежък минус. Микяло, също важи и за Мартин. И за Добрин. Тук имат предимство Гешев, Калян и това са по-здравите и Светлин. Те са така с веригите. А на финал винаги имат такива неща. Да, но има и доста атлетичност, където примерно Геше ще му куца малко повече от на другите. Тя не че ще му куца, ми просто ще бъде по-бавен. Ми той вече си отслабна влезе, стана си строен. Той е бавен, но той е от кросфитър, бърз така. Да, мега отслабнал. Но ме изкефи Микяй как се пазареше. Не. Що не? Ми те толкова се чуят, какво е защо, че смисъл... Ево, че се беше... пазарима... Видях TikTok, то те го бях следили на TikTok, даже грамеше в интернет. Що гърми, значи е забавно. Беше забавно как го направи някакво по-специално такова. Ние от Димитро... И много ми напомня Гогата, бе, брат. Не знам, що е. Даже не само на мене, ми виждам и такива коментари в интернет, да, че им има нещо по-обран, е по-здържане. Защото е обран, малко по говора прилича, някакъв смирен, такъв добряк, типичен Гого. И беше интересно това пазарение. Ние от Димитровград се пазарим, еди какво си е, що си, и му върза. По-интересно е, да, по-интересно е. Може би го решиха да го надградят, но вече навлизаме и в по-късен етап, където ти позволяват да взимаш и повече грошове. Не може само с 50 да минеш. Доста правилно направи, че си взе грошовете. Естествено, никой не го опрекна. Какво ще кажеш за битката All Stars тази седмица е мина, момчи? Беше мега равностойна и ме яд между другото малко за това момче, защото и той беше много добре, даже по принцип, нали, този сезон се залага на добре физически подготвени участници. Мисля, че това момче беше по-добър от доста от тези, които са вътре. Според мен беше тук, имайки предвид опита на момчи и всичко, значи целият опит, който държи момчи и формата, от която е излезнал очевидно, тук това момче имаше огромен шанс да го види, то си поръча, даже сега му беше шанса. Той беше на косъм, то единственото, което го спря. Те на трасето бяха е така на 3 секунди разстояние. Единственото, което го спря, беше прашката и той пак горе-долу се справи, обаче момче беше доста бърз на пъзели. Аз това момче не го знам, нали, как реди пъзели, но не очаквам да е някакъв пъзелист, докато за момче всички знаят, че може да реди. Момче може и го нареди по-адекватно. Той почна строи някакви кули да ги обръща. Добре му се получи и на
Теди ли се казваше другото момче? Не, Иво Тунов. Иво Тунов, точно така. Не беше и той бавен, но явно пъзъл е по-лесен, но беше ясно, че не може да размине момче на пъзъл. Тебе притеснява ли те сега, примерно, като гледаш за All-Stars, като влизат някакви добри играчи, пак ти знаеш, че ти ще участваш? По принцип, аз наистина бях с, така, с много голямо самочувствие съм за All-Stars и знаех, че мога да бия голяма част от играчите, но те не спират да идват един след друг силни. Сега едно е да има, примерно, FIFA, GOGO, Gridin, нали? Можеш да се конкурираш с тях, всеки си има своите плюсове. Обаче не спират да излизат един след друг и предстоят не само целият пети сезон най-добрите играчи, предстоят и целият шести сезон после най-добрите играчи. Много са, смисъл, наистина това е страшно мелеше. И аз и сега, както не тренирам, доста ще ми е тегло. Направо... От шести сезон от сега ги виждам, примерно Добрин, Геша, Микяй, някакви е такива машинки. Може би Светлин. Светлин, да, вероятно. Абсолютно. 100% ще ги поканят на кастинг. От всеки сезон има по 4-4 топ участници, дето ако излезеш тях си не само 50 на 50, ми даже мой да губиш. Тази битка, All Stars битката, за пръв път ми направи впечатление, че не е същата като елиминационната. Тия този път са успели да направят две битки. Ти забеляза ли го това нещо? Не, не обърнах. Елиминационната сега... на Павката и на Благо беше с Дракона, а пак те играха тази спрашка. Което съвсем ми говори, че не е случайно този Дракон. Според мен са очаквали Благо да го може. На момче си искали да е още по-тежка битка, по принцип, с Иво Тунов. Кой очакваш да е следващ All Stars? Кой очаквам или кой искам? Кой искаш да е? И кой от двете? Искам Рълев да гледам, искам Мастагарко да гледам. И аз искам, да. Бих гледал също, Крум бих гледал между другото, не знам ти на какво мнение си. Да, би го гледал, той е също по-раната кърчи. Където трябваше по-напред да стигне. Може и да го взема, той си беше един от така по-говните образи също. Кой друг? Елвиса би ми бил интересен. Елвиса също, прав си, наистина. Виолета ще викнат, Дени ще викнат. Пети сезон имаше. Те почти всички финалисти, които са ясно изявени, ги викат. Ако сме на тази тема с All-Stars, приветстваме тук всички от аудиторията да напишете вие кой искате да видите и доволни сте на това, което сте видяли до момента. Супер. Демек, тук може би да приключим. Да. Искаме коментари най-вече за това нещо, да видим кой бихте избрали за All-Stars, кой бихте искали да гледате вие. Също като цяло за сегашния сезон оставете ни някакви коментари и махни си микрофона, бе, Кърт. Добре, благодарим ви много, че сте ни гледали. Ако сте стигнали до тук и ни подкрепете с палец и коментар. До нови срещи!